Milites! Tres gradum infernum! Uno! Due! Tres! Milites! Ad arma! Liria! Milites! Uno! Linea! Milites! Uno! Milites! Due! Milites! Uno! Milites! Due! Vedite! Milites! Dus gradum infernum! Uno! Due! Milites sinistro sub! Formare tres ordines! Destro sub! Recondere gladius! Gladius! Milites! Formare muro facite! Muro facite! Уважаеми гости, добре дошли! Днес в античен Диоклетианопол. Моля за овации! Yeah!
виждате част от първи италийски легион. Може би ще ме питате каква е частта. Тъй като в римски период, първи век след Христа, в който тези римски войни, Медитес, са облечени, това е пълно бойно сражение на войник от първи век, когато през 44-46 година след Христа, тук в провинция Тракия, вече попада в границата на принципата. Границата на принципата, разбирайте, пълноправен член на Римската империя. Тук, днес, този град, в който стъпваме, има страшно много история. Има хиляди години история. Първо, по нашите земи са били наследниците, които ние сме от каменната ера, праисторията. След това пристигат траките, едно от най-силните тракийски племена и тук беси. 44-та година, както казах, идва римския период, благодарение на прекрасните терми, които и днес всички гости на града ползват с удоволствие. За да се лекуват, за да се радват, за да почитат този курорт и да прославят. Първи италийски легион, създаден с декрет на 20 септември 66 година от император Нерон в Италика. Моля бих се лепер да вдигне знамето високо, на всички да го видят. Виждате, това е штандартът на първи италийски легион, който след 66-та година бива изпратен на военна мисия, за да пази североизточната граница на империята, разберете, римския Лимес. Днес това е река Дунав, Данубиус на латински, и след като я поставя в небе, известен днес като Свищов, този регионен лагер остава до края на империята, до началото на 7 век, когато престава да съществува Римската империя. Какво е характерно? Виждате надпис Лег, първи Итал, Легио, Прима, Италика, съкръщение, брат, който и днес може да намерите в керамични плочки, ако посетите Римския археологически парк Нове. Над него виждате, че има изобразено някакво животно. Ако днес всички сме вторачили поглед в зодиите, това е първообразът на съвременните зодии, или всеки един легион, 30 на брой, са имали някакво животно, което е символ на региона. Може ли да ви кажете какво виждате като изображение? Едно дете се казва лъв, не е лъв, грешка. Да, чу глиган, на дама с розова рокля, подсказа глиган, някъде оказва дива свиня, дива прасе. Това е символът на първи италийски регион. Исторически регион, както казах, близо 6 века пазил границата на Долна Мизия. Това е съвременната северна България, границата на Римската империя, от набезите на варварските племена отвъд Дунава. Няколко думи за облеклото на тези войни, които виждате пред мен. Командите естествено са на латински, официалният език, който ползват всички военни по времето на първи век и след това. Виждате хелмета, това е шлемът. Какво е характерно за шлемът? Има няколко типа намерени от археолози. Има тип галски, има тип рицки и така нататък. Въпросът е, че тук ние виждаме една страхотна визия, която римските военни инженери са направили. Изрязали са ушите и са предпазили бузите на
войниците. Виждате какви характерни напусници имат, които са привързани от две страни с кожен ремък, за да може да предпазват лицето, лицевите части на всеки един войник. Депонира скута. Депонира скутума. Характерното пък за войниците, това е римския щит. Той е с метално умбо, в което да бъдат предпазени пръстите, ръцете от атаки на варварите отново. Друг характерен белег, освен че този дървен щит, забелязвате колко е корав, устойчив. Това е лориката. Лориката се нарича сегментата, защото е произведена от няколко елемента, или бихме казали сегмента. Всички тези сегменти, привързани с метал и кожа, образуват една цяла ризница, метална ризница, която да предпазва войникът набези. Под ризницата има туники. Някои деца ще кажат, че са рокли. Не, не са рокли, те се наричат туники, за да могат свободно да тичат и да ходят войниците. Също така, характерен белег за римския войник, това са неговите калиги, сандалите. Голяма част от тях, или намерени такива в археологическите паркове, са подковани с цинти, метални цунти, за да не се пръзалят в земляните походи. Също така, всички знаят прочутото име гладиатор. Гладиатор, това са спортисти, нещо като съвременни съвременните боксери, съвременните ММА бойци и така нататък. Всички са участвали в двубой. Но защо се нарича гладиатор? Милитари Сустендере Гладиус. Гладиус. Това е най-доброто бойно оръжие, първи и втори век след Христа, с което римската армия е превзела целия съвременен познат тогава свят. Къс боен меч, наречен гладиус. Оттам идва и думата гладиатор. За пръстите, за ръцете има добри условия да не се пръзаля. Голяма част от гладиусите, особено офицерите, тъй като аз съм генерал, аз съм легат на първи италийски легион. Моята дръжка, виждате, че е от кост. Вързани са войниците с колан. В този колан има висулки, метални висулки. Всяка една лента показва неговия ранг в армията. Ако съвременната армия имаме нашивки, които са или по-старата армия, преди 30 години, ефрейтор, млад сержант, сержант, така нататък ленти, тук виждате, че лентите показват с какъв чин е той. Тъй като той има грива на главата си, показва, че е някакъв по-нищ офицер или тезарио. Помощ на гладиуса, ако той попадне в плен, имат по-къс нож, меч, къс боен меч, по-къс, казва се пугио или пуджо. Може да си го върнеш обратно в канията. Всички дрехи са от естествени материали, туниките са от лен, памук, вълна, чорапите са вълнени, плетени чорапи, за да не се потят лятно време, защото им пази от високите температури, а зимно време пази от студените температури на войника. Друг характерен белег за войниците е, че те са били набирани в кой месец. Може ли някой ми каже
кога започва военната кампания на римските милитес, на римските войници? Кой месец? Слушам. Кой каза март? Една дама каза март. Защо е март? Моля? Аз започвам пролета. Много хубава терминология. Благодарим. Основанието е висшия бог на войната. Това е бог Марс. Благодаря на бог Марс е кръстен съвременния месец март. Иначе в съвремието ние познаваме месеците юли. Защо е кръстен юли, месец юли, който наближава след няколко дена? Точно така на Гай Юлий Цезар, нашия всевиш император, от който произлиза и най-великата титла император, а в съвремето е Цезар и цар и така нататък. Август, след юли до август, той е римски месец ли? Римски, на римски, римска терминология. Добре. Следващия велик император Октавиан Август. Виждате, че голяма част от съвремието е стъпило на римската история. Не само армията, тъй като ако извикаме тук нашите полицейски или военни части, съвремени, могат да покажат, че по време на напрежение, на протести и така нататък, те издат с едни пластмасови щитове, които подобно на тези римски щитове, които видях, че са доста устойчиви, защото един 100 кг воен беше върху щита, видяхте, че издържа. Те излизат и поставят команда, съвременните полицейски части, командата е Тестудо. Преди малко чухте командата на Центуриона. Центурионът е този офицер, нещо като ранг капитан в съвременната армия. Защо е Центурион? Защото той управлява една центурия. Центурия, център, идва от думата на латински стотник. Стотник. Реално той е офицер на 100 войни. Какво е характерно за центурионът, който подаде командата Тестудо или известна като Костенурка на български? Той, тъй като днес ние сме в параден, триумфален строй, защото сме поканени на празник или празниците на града, на съвременния град Хисария. Поради тази причина ние сме облечени с по-изящни дрехи, не сме като за битка, а сме с парадници дрехи. Той е облечен с своята лорика хамата. Виждате метална ризница от хиляди елементи на ковани един в други. Това е характерно за Центуриона. Също така неговият щит е малко по-различен офицерския щит. С по-различни символики. Той също има умбо. Металната топка, която да пази неговата ръка при пренасенето. Както казах, офицерите имаме по-различни гладиуси. Стендере гладиус. Гладиус. Неговият офицерски гладиус, меч, е с подготвена отново кост. Преработена специално за неговият меч. Под неговата лорика хамата, той има по-специална туника с някакви символики, тъй като римската армия е наследник на елините, на древногръцката история. Поради тази причина голяма част от символите са на етюдите по нашите дрехи са от в елинистичен стил. Той също има туника от памук. Също така той има кожена ризница под хаматата, за да го предпазва бойните действия. И най-характерното за двете най-характерни части, това са обърнатият гребен на Центуриона, стил палун, червена цвят, това показва неговия висок ранг, тъй като той е примус пилус, първа пила на
първи италийски легион, на първа кохорта, първият центурион, на първата стотна. В определени периоди римската армия е достигала от 3000 души, разбирайте, един легион, по времето на Траян и на Хадриан, прочутият римски император, който е идвал тук, в този римски град, за да се лекува своите рани, за да се лекува своето здраве, император Хадриан, тръгвайки на мисия към северната част на империята, за да прикоси с римски мостове река Дунав, Данубиус и да влезе да завладее Такия, известна днес като Румъния. По времето на Хадриан римските войни са стигали до 6600 души. Представят си каква огромна войска, когато се съберат три легиона, тъй като в съвременна България, Северна България, е имало 4 такива легиона от най-западната част на северо-западна Северна България до северо-източна, 4 римски легиона са пазили границата и по този начин са атакували по времето на император Адриан своите врагове, за да ги превземат и 150 години Дакия е била част от принципата или част от Римската империя. Той също, понеже офицер, има на коленици, неговите сандали са малко по-специфични и римската лозова пръчка, характерна за центурионът. Видяхте, че той подаваше командите и налагаше своите войни, които не изпълняват преките директни команди. Бяха наказани с тази пръчка. Само да заболи, нали? Той не иска да ги унищожава. Те са все пак бойна единица. Накитници и естествено казах, ние сме на военния парад. Той е тук със своите, как се наричат тези медали или любителите на медальони в съвремето, как се наричат? Тези, които събират. Някой може ли да каже? Ако събирате марка днес, се наричате филателист. Ако не събирате медальони, как се наричате? Някой знае ли? От римското име фалера, медальон, се наричат съвременните хора фалеристи. Научихте ли нещо ново? Така, ето виждате неговите награди, неговите символи, които са по наградите му. Както казахме, той не отива на война, идва на празник в днешния град Хисаря. Така, продължаваме с нашият Виксилифер. Знамето, видяхте неговият символ на знамето, с какво е облечен нашият офицер. Той има парадна маска, шлем маска. Както казах, тя е само парадна във война, във военни действия, те не са ползвали такива. Ползвали са обикновени шлемове като на легионерите, които са зад него, но тъй като е висш офицер, той освен че е бил знаменосец, той е бил финансист на легиона, той е събирал техните заплати, техните възнаграждения и естествено ги отчитал. Съвременен банкер. Тъй като той е офицер, облечен е отново с хамата, с неговите медали, фалери и друга особеност, това е нещо, което виси на неговия гръб. Тъй като се намираме в източна Европа днес, тук хищните животни са предимно вълци, мечки, а в Северна Африка или периода, в който е било попаднал и Египет, там е имало лъвове, пуми, тигри, войните, които са успели да уловят такива хищни животни, са имали право да ги носят. Но както казах, само хищни животни. Нямат право да слагат лисици, котки и така нататък. Тук са само хищни животинки. Припърнени, естествено. Може да се върнеш в строя. Para aquí.
А сега да видим каква бойна подготовка имат нашите войни. Сега да разкажа няколко думи за облеклото, което аз, легатът Гай Корнели Руфус, и притежавам. Тук вече характерната част за генералите, също така и за главнокомандващия римската армия, това е императорът. Това са неговите бойни облекла или лорика, металното по мен, това е лорика мускулата, защото има изобразени мускули и най-различни сцени, исторически, от събития, които са показани тук на мускулат. Накитници, метален, скован, от бронз, шлем, характерен с червен цвят крива. Също така сандалите, които са по-различни от на войниците, калцеи се наричат, на коленници, изобразени прочутата митична римска горгона на двата, на двете капачки, както казах, изображение на парадни и бойни действия на накитниците, и естествено туниката е в червен цвят, характерен, както казах, тъй като цвета се е добила по много труден начин, той е бил само за висшето общество. И на метал, което е с императорския пурпурен цвят. Това са цветовете на висшия ешелон. Червено, пурпурно-червено и лилаво. Три цвята, които са характерни за висшия ешелон. Така. Преди да приключим, да направим няколко бойни действия за нашата публика. Спортивите!
Тестудо! Ето е прочутата костидурка Тестудо, което и съвременните полицейски части ползват. 2000 години, нищо не се е забрава, нали? Държение на един войник е около 30-35 кг. Центурионът, който се качи на стената на муропачите, това беше около... Колко кг тежите, центурион? 100 кг. 100 кг. Видяхте, че добре са подготвени. С наръжението става около 125. Чудесно за исторически възстановки. Защото легионерите се помолиха на Всевишния Бог Юпитер. Той направи чадър над Диоклетианопол, известен днес като Хисария. И видяхте, че нито е горещо, нито е студено. Нито вали дъжд, нито пече слънце. В България прогнозите за времето са: ще вали, няма да вали. В случая това беше средна хубост. Надявам се, че ви хареса възстановката, която кръстихме един ден фактичен Диоклетианопол. Нека да бъдем 76-та година получава името на император Диоклетиан. Това хубаво име е римско Диоклетианопол. Легионерите от първи италийски легионери, които са облечени от първи и втори век, характерни за този период, и които са били военни части да охраняват този чудесен град, а по-късния период от 4-6 век, виждате какви чудесни
военни съоръжения са построени. Само да споделя, че войниците започват своето военна подготовка месец март. Разбрахте защо? На бог Марс. И след няколко дена, след близо 2 месеца, те получават своята военна клетва, за да попаднат като пълноправни членове на Римския легион. Всички, които са били достойни, за да ползват тази привилегия. Войните в този период, 1-2 век, не са траяли като съвременните войни, с месеци, с години. Войните са траяли няколко минути, няколко часа, няколко дни. Войните са се провеждали лятно време, затова виждате, че нашите войници са облечени в лятна униформа, нямат къси панталонки и така нататък, дълги чорапи, дълги ръкави на туниките. Те са в лятна униформа, готови за бой, за военни действия. През останалото време, когато не са на бойното поле, те са изграждали прочутите римски крепости, прочутите римски пътища, съвременните магистрали. Благодарение на римската прецизност, цяла Европа или целият римски тогавашен свят е бил опасен с римските пътища, за да могат колесници, каруци и други подобни да се движат по тях и да се придвижат много по-бързо, отколкото е било необходимо. Или войниците, когато не са били в военни действия, те са били строители. До преди 30 години в нашата армия съществуваше терминологията строителни войски. Те са изграждали пътища, така че са били и строителни войници. И преди да дадем край на нашата възстановка, нека още няколко пъти да поздравим публиката. Optimus, Maximus, Jupiter! Optimus, Maximus, Jupiter! Peace!